Към един от граничните ни пунктове. Кокаин за близо 800 000 лева в тайник в камион откриха на капитан Андреево. Товарният автомобил е излизал от България и е бил управляван от турски гражданин. Служителите са намерили допълнително монтиран специален шкаф, в който са открити пакетите с дрога. Колко изобретателни могат да са трафикантите? Как е задържана пратката с кокаин? Имало ли е предварително някакви данни, преценка, че е рисков този водач или камиона му, или си имаме рутинна проверка, която стига до шкафа с пратката. Димитър Иванов ще ни покаже и разкаже повече. Добро утро! Добро утро от капитан Андреево. Всъщност даже няколко са тези случаи от последните дни. Георги Господинов, началника на митническия пункт, ще ни каже повече за тях. Първо за тази последна пратка, открита в специално направен шкаф в долапа на камиона. Какво се случи? Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Преди два дни на митнически пункт капитан Андреево пристигна товарен автомобил, пътуваш от Румъния за Република Турция. Товарният автомобил беше празен, не превозваше товар. По метода анализ на риска, митническите служители селектираха превозното средство за щателна проверка и в долап, какъвто обикновено се превозват инструменти, хранителни продукти и други. Мястото, което в момента се проверява на този камион? Да, идентичен на този долап. Беше оформен доста добре като пространство, буквално беше пригоден като кухня с шкафчета и при пълното изпразване в долно шкафче под всички останали продукти се установиха 4 пакета наркотично вещество, което реагира на кокаин с бруто тегло над 4 кг и 300 грама. 800 000 лева по цени на съдебната система струва тази дрога, но само няколко дни по-рано отново случай на кокаин е имало на изход от България към Турция. Този път още по-интересен начин на пренасене. Два дни по-рано пристигна български автомобил с български регистрационен номер. В него пътуваха две гражданки. При извършен личен преглед по телата на всяка от тях се установиха по 4 пакета наркотично вещество, отново кокаин. Теглото беше 8 кг и 700 грама и да, по цени на съдебната система беше над 1 милион 600 хиляди лева. Буквално облечени в дрога. Буквално бяха облечени в дрога. При същия ден отново български автомобил беше установено и 22 кг канабис, който отново пътуваше от Република България към Република Турция. Интересен е този път на дрогата. Тя при всички случаи не е с произход България. Откъде тръгва, за да стигне до България и оттам в посока Турция? И къде е крайната дестинация? Кокаинът не се произвежда в България. България е по-скоро място, където се дистрибутира или транзитно преминава. Това е което установяват нашите анализи. Идва от Западна Европа, обикновено акустира на големи пристанища и след това се разпределя на по-малки пратки с територията на Европейския съюз. По отношение на канабисът, назад в годините България е производител, но все по-малко се установяват случаи на произведена канабис марихуана в България. Повечето случаи са отново на транзитно преминаване. Как стига до България тази дрога, особено кокаина? Той е обикновено с произход Южна Америка. Какъв е начинът да влезе у нас, за да се превърнем ние едва ли не в транзитен център за разпределяне от там нататък? Много са възможните начини. Могат да се използват автобуси, товарни автомобили, куриерски пратки и всякакъв друг способ на превоз. Също така при много от случаите се натоварва директно в товарния автомобил в Западна Европа и просто транзитно преминава през нашата страна. Можем ли да говорим за това, че се увеличават тези случаи? Какви изводи води статистиката през последните години? Статистиката при нас показва определено висока разкриваемост. От началото на тази година до момента са задържани над 890 кг наркотични вещества при 29 случая. За сравнение с миналата година бяха задържани около 270-80 кг наркотични вещества, което показва, че разкриваемостта е доста висока. Не можем да кажем, че се увеличил значително трафикът, но подобреният анализ на риска, информационни системи и подготовката на митническите служители води до тази висока разкриваемост. Като казвате анализ на риска, на това ли се дължат тези разкривания или в част от тях имаме, да речем, и сигнали, предварителна информация от службите за това, че е става въпрос за рисков автомобил или рисков камион? И в конкретния случай с укритите наркотици в тези две жени и в камиона, имаше ли предварителни данни? При много от случаите се работи с предварителна информация, която понякога може да бъде неточна, непълна.
Разбира се, работи се и с партньорски служби, български и чужди, и при правилна обработка на тази рискова информация се стига до тези разкрития. При конкретните два случая говорим за по-скоро метода анализ на риска, селекцията, която осъществяват митническите служители на трасе. Изключително натоварен е трафика през последните дни. Това пречи ли, занижава ли вашата наблюдателност, вашата способност да реагирате? Категорично не. Лицата, които се занимават с тази дейност, очакват, че в натоварения трафик по-лесно ще успеят да преминат, но бдителността на служителите и организацията, която е създадена, по никакъв начин не води до намален контрол. Добре, благодаря ви много. Разбирате, че трафикът е изключително натоварен, така че освен всичко останало, движейки се през границата, бъдете и внимателни на пътя. Благодаря на Димитър Иванов. Сега внимание към огнения.